Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Илия и моята съпруга Стойка имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Ани и Стефан. Каната ни ще се състои на 26.10.2023 година, а сватбата ни на 27.10.2023 година. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!